Здравейте, казвам се Стефан Петров, холистичен психолог и педагог. Имам 8 години опит в работа с деца, като започнах като аниматор, след това учител, след това социален работник в дом за деца без родители и в момента съм последното, плюс фасилитатор в демократично училище. Имам много какво да разкажа за опита ми и за работата ми с деца, но да разкажа малко повече за себе си и в другите сфери, в които работя. Мастер треньор съм в Академия за развитие на интелекта AMA Kids. Мастер треньор означава, че обучавам други треньори и ги изпитвам. Съответно, те обучават деца в няколко методики. Ментална аритметика, меморика, която е за бързо запаметяване, меморика. Менталната аритметика вече всички знаят какво е. И либерика е за скоростно четене, програма за скоростно четене. Това е моя любима работа, която я върша с прекрасен екип от хора в България. Дистанционно, защото не живея в страната. Работя в, както казах, дом за деца без родители, който е в Ирландия, където живея в момента, и в демократично училище, първото демократично училище в Ирландия, също където живея в момента. Относно работата ми с деца и психологическата дейност, мисля, че това е всичко, което мога да кажа за сега, за скромните ми 30 години. Прехвърляме се към артистичната ми деятелност. Учил съм в надвис 2 години актьорство, но прекъснах по собствено желание, за да уча психология. Но в годините ми в надвис се влюбих в изкуството и преди това. И дори след като напуснах, продължих да се занимавам с музика, да композирам различни неща, да свиря, да пея, както и да пиша пиеси, по-скоро мюзикали. Имам 4 авторски пиеси, като 3 са за деца и 1 е за възрастни. Спечелих, как да го кажа, стипендия от Национален фонд култура и направих авторски моноспектакъл, който всъщност накрая се превърна не толкова в моноспектакъл, ами цялостен спектакъл, автобиографията на един скенер се казва. Общо взето това, имам стихосбирка, имам няколко книги, имам и доста песни авторски. Това е относно моя опит. Завършил съм в Бургаския университет психология и сега магистратурата е под въпрос, защото завърших 2-те си години музикална педагогика в Шуменския университет, но все още не съм си подал документите за изпити. Не знам дали с това ще ми магистратурата или ще кандидатствам нещо тук в Ирландия, свързано с психологията, която в момента е на първо място в моето кариерно развитие, така да го кажа. Психологията измести изкуството или по-скоро малко преди него. Все още продължавам да пиша музика и да се развивам в артистичната сфера. Но какво е важното за мен и защо съм тук в тези платформи, в които качвам видеята си? Основната дума е различаване. Ако имаме N на брой информация в интернет, то голяма част от тази информация е нужно филтриране. Защото хората говорят всякакви неща, авторитети или не авторитети, учени или не учени, хора с опит или без опит. Всеки си казва своето мнение, всеки говори някакви неща и много хора се объркват просто от цялата тази информация, която вали навсякъде. И на мен ми се иска да бъда в интернет острова, който служи за различаване на хората, който помага на хората да си направят сметка това истина ли не е или истина. Тук ще скачвам видеа, в които ще сравнявам 2 думи, например. Каква е разликата между примирение и приемане, например? Каква е разликата между любов и влюбеност? Такива интересни неща, които
Съм сигурен, че част от вас знаят, част от вас обаче не знаят и то ще бъде полезно за всеки, който има интерес от самопознание. Освен това, както най-вероятно сте видяли, аз качвам и моите песни, част от тях, част от кавери, които правя. Така че моята дейност е доста обширна и сега тепърва започвам. Ще се радвам, ако имате въпроси, да ми ги задавате в коментари и ще се радвам да правя видеа, които биха били интересни на вас. Това е първото видео, в което представям себе си и своята дейност в канала. Вече от тук нататък ще се ръководя и от вашите запитвания и от вашите идеи, които имате. Нещо друго, което е важно да кажа е какво е холистична психология, защото канала ми се казва Холистичен психолог. Холистичната психология засяга човека като триединство, като същество, което има ум, душа и тяло. Не е само тяло и ум, ами добавяме тук божественото зърно, наречено душа, което учениците са измерили, колко беше, 16 грама или някакви такива неща. Не знам това дали е истина. Но със сигурност много хора, особено религиозните, вярват, че душата съществува. И дори нерелигиозните, дори хората, които нямат религиозна насоченост, те също усещат, че са повече от тяло и ум. Да, определено това е така, определено това е истина. Аз говоря от авторитета на човека, който е преминал през основните първи етапи на себепознанието. Защо казвам първи етапи? Защото себепознанието е нещо грандиозно. Ние постоянно се познаваме, но през опитите, през които аз съм преминал, мога да твърдя, че с моя авторитет, че имам яснота какво е себепознание, кой съм аз и какво е предназначението ми, както и предназначението на всеки един човек. Но за това ще говоря в следващите видеа. Относно холистичната психология, да се върна на нея. Когато хората имат някакъв проблем, било то искат да се развежда семейството, не се разбират, или някаква болест в семейството, или натрапчиви мисли, примерно, паникатаки, всякакъв спектър от проблеми. Когато ги решаваме на нивото ум-тяло, ние решаваме само симптомите. Когато погледнем малко по-надолу, малко по-навътре в нашата душа, ние виждаме истинските причини. И много, милиони книги са изписани на психологическа тематика. Знам, че тези теми са супер много развити, но аз казвам това, което усещам за вярно за себе си и което работи в моя живот. Аз се чувствам добре, аз се чувствам щастлив, имам семейство, здрав съм през по-голямата част от годината. Разбира се, и аз преминавам през уроци, и аз имам своите изпитания, но ако ги нямам, това означава, че аз не вървя по пътя на ученика и по пътя на себепознанието. Така че нормално е човек да има изпитания, нормално е човек да има трудности, така да го кажем, защото чрез тях ние се самонадграждаме. Или по-точно това, което обичам да казвам, ние се себе спомняме. Защото вече сме прекрасни такива, каквито сме. Ще се радвам да правя много лайвстримове, в които да си говоря с вас в ефир. Пак казвам, темите, на които мога да говоря, са много и се чувствам компетентен в голяма част от тях. Там, където не се чувствам компетентен, с чисто сърце просто казвам, че това не го знам и бих пренасочил човек към някой друг специалист, който би му помогнал. Добре, мисля, че това е достатъчно като първо видео информация за това кой съм аз и защо съм тук. Продължаваме напред с други видеа и ако имате въпроси, може да ги зададете в коментарите. Ако искате да имате лична среща с мен, консултация, аз работя с дарения, може да ми пишете на имейла и ще оговорим време и място за това.
Също така провеждаме и групови трансформационни игри. Играта се нарича Лила и се превежда играта на живота. Става въпрос за хвърляне на едно зарче, придвижване по дъската и се падат различни неща, които ние научаваме за себе си. Много интересни работи. Но за това също ще направя и подробно видео. Благодаря ви за вниманието и бъдете здрави, наслаждавайте се на живота си.